Уважаема госпожо Коева, дами и господа, скъпи колеги и приятели, читатели на изобразителното изкуство, добра вечер, добра среща, заедно на здравейте на галерия Разгова. За първ път през новата 2015 година. За много години бъдете живи време. В края на миналата година хвърлихме един мост също между двете години с изложбата на един известен шевченски художници. Представихме ви различен доглед на българското изобразително изкуство. Следващата тази изложба, с която ви предстои среща, е едно своеобразно продължение на шевченската кръвна връзка. В изобразителното изкуство, в българското изобразително изкуство. Тази вечер ще се срещнете с живописта на Христо Златов. Един художник, български художник. Роден в Кипово градче Шипка и по стечение на обстоятелството обаче живота му е преминал по-голямата част от живота му, житейски и творчески в Полша. Няколко поколения поляци, той е художника на полските театри. Една изложба, която тя едната някак си поведе другата, може би по реорганизацията на първата. Възниква идеята да направим тази с едничката цел да ви доставим удоволствие, разбира се, контакта с този художник. Другото е, че нашите пристрастия са към художници и хора, които не са толкова известни, не са толкова популярни, но са достатъчно значими с своя място в историята на българското изкуство. Тук е място да изкажа благодарност, защото тук са картини на няколко галерии в страната. Национална художествена галерия, на художествената сбирка, сега разбрах, че казва Христо Песевич в град Шипка. На Надежда, която в момента е уредник там, не е държал тук. На град Шипка също, на свежата историческа памет на Шипка. Екипите на всички тези галерии, които реализираха тази експозиция. Повече са Христо Кутев, моят колега Данко. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели и колеги, от мен за много години, живи и здраве да всички и хората, които гледате. Аз ще продължа това, с което преди малко свърши Христо. Мисията на художествените галерии е и това да срещат публиката с позабравени художници. А някои от тях да не ги нарича и напълно неизвестни. Ще ми позволите едно допълнение. Преди много години, когато за първи път стъпих в стада на Атона, при вечерта и домена на монастира ни дали две листчета. И каза, едно от листче напишете имената на най-близките си. Семейството, най-близките години. А на другото напишете имената на уни, които са върват. Помисля малко и се така да... Внимайте много с това листче. Там гледайте да не забравяйте никого. Живите се грижат достатъчно за себе си. Няма да го забравя никога и това е така част от нас, което се занимаваме историци, изкуствоведи, галеристи и прочее. Защото Христо Кутев, както и за рода на Дой, за преди малко стана дума, вие имате възможност да видите тази изложба, нещата стоят точно така. Поводът е Христо Кутев, една личност, която аз съм убеден,
всеки един българин, който има отношение към изобразителното изкуство, трябва да го знае. Не заради нещо друго, а за да разшири представата си за умението на българите, за всичко това, което ние включваме в рамките на така наречените истически условности. Това, което в началото искам да кажа, че тази преди няколко месеца беше в Стара Загора и те, че възприемаме като едно представяне, с изключение на представянето в Шипка, не е показано на 65 години. Без всяка емоция, аз се стъпвам в момента, в който го спомена за 65 години произведение на Христо Кутев в България не се показва. Кое означава? Че една цяла генерация, няколко поколения български художници не знаят тайните. Ако беше някой от нея художници, които можеше да я вкараме в рамките на и други, това до някъде би било постимо. Но Христо Кутев е личност, която влиза в аналите на майсторите на живописа в Полша. Много често писа, българин научи, нали така беше? Майстор на полските театри. За всичко отгоре. Става дума за един художник, който носи в себе си една чувственост, която не е много характерна за българската живопис. Надявам се, че всеки един от вас произведенията и проследи ще го усети. Аз няма да разказвам биографията на Христо Кутев, има в основни линии текст, който може да го проследите, но не мога да ни пропусна онова ателие, в което той за първи път се среща с магията на големия майстор, Ян Матейко. Това да попаднеш в ателието на една от най-големите личности в Европа, един от майсторите на историческите теми, на уния огромни батални произведения, които до ден днешен ние срещаме в почти всеки хрестоматиен материал за изкуството от края на 19, началото на 20 век. Това вече е изумително. Да не говорим за другите преподаватели, майстори на педагогиката в Краковската художествена академия. Това го споменавам не толкова заради това колко голям е учител, но това, което е научено от него, го прави Христо Кутев, е една от интересните личности още в най-ранния му период, още в началото на 20 век. Той печели сърцата на краковската публика, една от най-висококърмотните художествени отношения публики в този регион, по отношение на портрета. А това на поляците да се интригуваш с психологизъм в портрета, това вече е спечелен за тази кауза. И така той е известен. Първото десетилетие най-вече е известен като големия майстор на портрета в Краков. Бред е в гилдията на художниците, заедно с всички други свои произведения, които той още тогава маркира по отношение на натюрморт, по отношение на пейзажа. Любовта към пейзажа той ще дойде малко по-късно. Това е периода, в който при едно много кратко идване в България той се среща с Константин Величков, който го кани да стане преподавател в Държавното високо училище. Христо Кутев вече е оформил своето отношение към една атмосфера, която определено вече е вълнала, предоставил си и тялото и духа с целия магнетизъм на краковската гилдия. Нека не забравяме, че Краков това е един от големите центрове на художествения живот в Европа през този период. Споменаваме тези неща, за да е ясно, че не става дума за един от многото художници, които са завършили навън, а един, който веднага е признат от публиката. В края на 10 началото на 20-те години той намери за себе си откровението, а може би и тая особена емоция на пейзажа, на което той изцяло се отдава. В следващите години той ще бъде утвърден преди всичко вече като майстор на пейзажа. Подбрахме така произведението в тази изложба, че да има творби от всички периоди. Както няколко от знаменитите му портрети от това време. Има едно по-отдел, което е чудесно, което маркира точно тая проблематика, за която аз малко не споменах. Тук има и един пейзаж, който ми се ще много да обърнете внимание. Защо го споделям? Като художник на портрет, като художник на това усещане, чрез мимиката, чрез пластиката ти да откриеш психологията на човека, което е най-важното в портрета, това означава да имаш едно усещане за материалността. Фактически тази картина и
подобни на нея, които не са в тази изложба, очевидно прехвърлят моста между това усещане за материалност и оная ефирност, оная лиричност, която носи в себе си пейзаж. Позволи се да посоча картина и да обърнем внимание към това, за да насоча вниманието към това новото, което не е специфично за българския пейзаж. Българския пейзаж в началото на века, това е напълно нормално след учителите са Мъртвичка, Антон Митов, Петко Тосилов и прочее, да търсят оная триизмерност, която носи отношението към предмета, към природния мотив, така да ги формира и в българския пейзаж майсторите на този жанр, започнати от Иван Ангелов, мините през Атанас Пиков и прочее, имат едно такова търсене за материалността на пейзажа и мига, в който те го фащат. Неговото състояние. Докато в през този период, това е края на 19-то, началото на 20 век, това са все още така обичаните и толкова популярни влияния на централно-европейския романтизъм. Ако сте виждали произведения на големите художници от второто, от целия той 19 век в Австрия, в Германия, това са Филип Ото, Ронгер, Лудвиг Рихтер, те носят в себе си едно наистина усещане за природния мотив, докато че отиваш отвъд него. Като че ли гледайки го, ти носи със себе си една усещане за една приказност, която ти прави така чувствителен към нещо, което си открил и нещо, което ще запазиш в себе си. Това е много характерно за този период, за тази част от Европа. Това формира у Христо Кутев тая лиричност, търсенето на Вселената, търсенето на уния вечните форми. Не случайно във всеки от неговите пейзажи вие ще видите доминиращият връх с едно поле, което трябва. Ти си в това поле и продължаваш до безкрая. Това е търсенето в почти всички пейзажи на Христо Кутев. Като че ли една своеобразна пелена има в неговите произведения, които я правят колкото реална, толкова приказна. Това са двете неща, в които се вместява Христо Кутев и не случайно в полското изкуство той е наречен художника на полските театри. Това не е само да ги възпееш заради техните кръсти, заради техните силуети. И непрекъснато да се връщаш към тях, да намираш нови неща. Вие може би ще видите, има няколко фрагмента, които на няколко пъти може да ги видите, по приблизително на същата гледна точка, в различни сезони. Непрекъснато сменящи се. Другото, което в тази изложба е изключително интересно, отношението на Христо Кутев към зимния пейзаж. Нека си признаем, че в българското изкуство отношението към зимата не е чак толкова богато. Ако започнете да се връщате във времето назад, за последните 120-130 години, няма да са чак толкова много зимните пейзажи, които така ще се сетите, особено за уния, които много са впечатлили. Докато ето вижте този пейзаж. Едно друго отношение към зимата, не само заради природните дадености, които са определено малко по-различни от този пейзаж, който ние виждаме, а за това събиране на емоцията с природния мотив и това, което искаш хората да запомнят и да носят в себе си. Между прочим, това е една от причините, когато 1950 година се прави тази знаменита изложба, първата в София и последна в този момент. По силата на съвещанието на художника, тук има една дама, между прочим, която трябва да е своя неговата съпруга, която в продължение на няколко години е направила всичко възможно, забележете. Става дума за следвоенното време, в което надали на някой било до това. Тя минава целия път между Краков, дипломати, полски и български, за да може да осъществи желанието на Христо Кутев. Част от неговите картини да дойдат тук. На тази изложба, когато в България се занимава преди всичко с темата е комините, земеделието, фабриките, изведнъж се проявява една изложба, която някакси много като че ли вкарва в унес нашите представи. Да, това е нормално за времето си, нали? Да не връщам към този период, в който дори Владимир Димитров Майстор е възприят като така, малко ретрограден, защото неговите картини уми, обаче няма трактори. От тогава, така,
има една наслоена инерция, която поставя Христо Кутев в страни, под някаква сянка, много дебело, очевидно, и оттам никой не е извеща. Затова аз използвам случая да направя своя поклон към някои от моите учители, като Назбожнов, Геле, Димитров и ония колеги, които се събират покрай това честване в Шипка, за да издадат първия и единствен каталог, който е правен на Христо. И тук не заради това, че Гина е сред нас, но отново искам да я благодаря, защото благодаря на тези хора пък. Тези произведения са запазени и ако наистина човек иска във времето да ги види, трябва да отиде в Шипка. Ще ме извините, днес така, наистина малко разпокъсани, но Христо Кутев предполага човек сам да застава пред подобно произведение. Те не са за много хора да станат пред тях. Тук е личното, моето усещане за него. Той иска един единствен човек пред адресант да застава пред картината. Може да се наред на опашка, но и само един човек да стои пред тази картина. Много лично, много сърдечно, много интимно, на което иска той да поднесе. Това е долу-горе, като никой от нас не иска да му бъркат в душата, особено пък по ръцете на този, който го прави, не са много чисти. В този смисъл, ние българите трябва да ги знаем тези личности, защото те са част от нашия дух. И до ден днешен наричам българина от Шипка. И е жалко, ако ние не ги знаем. Много ми се иска. Тази изложба освен в Стара Загора и в Казанлък да бъде показана в много различни места на България. Няма начин българска публика, която е толкова добронамерена, носи в себе си и той е лиризъм, който е типичен за Христо Кутев, да не го оцени по достоинство и да открие за себе си, че има нещо, което може да съжалява, че годините назад не се знае. И така накрая с благодарност към нашите приятели от Шипка за възможността тази изложба да бъде показана. Мисля, че това е първият красив много благодаря, който когато Санта Галерия на Казанлък прави към публиката на този град, която знае как да гледа и какво да отнася в съзнанието си през тези пъти. На всички раз искам да пожелая една наистина много лична среща с Христо Кутев. Убеден съм, че всеки от вас ще отнесе в съзнанието си. Дали ще е зимен, дали ще е пролетен, дали е есен пейзаж от тази това. Дали пък някой от очите на тези девойки и жени, които рисува. Но никой няма да тръгне от тук. Не само. Извинявайте. Делникът не смазва. Подобна изложба ни е много необходима. Накратко се казва. Приятно вечер на всички и чудесна връзка с това. На добър час. Позволете и да добавя към портрета Кутев, защото това няма да го прочете. Като ученик в Априловската гимназия, тогава тя е била държавна реална гимназия, Габровска, все още не е Априловска. В 1985 година, септември, той от ниските класове, нали, малките класове, се записват учители и ученици в доброволческата ученическа чета или доброволческия регион, за да участват в съединението. Да, първо в съединението в Пловдив и оттам тръгват и него го записват. Виждате ли? Какъв мъж е. Така че той е бил и едър младеж и го записват, независимо от това, че са записвали само горните класове. Между тях има ученици, които са участвали дори в опълчението. Доброволци. И той е между тези. Отиват в Пловдив, оттам участват и в сръбско-българската война. Щадат ги, разбира се, защото са бъдещето на България. Така че той е една буйна натура, включваща се във всичко. 1988 година, знае Марин, участва в един ученически бунт в Априловската гимназия и го изключват. И изключват от всички училища в България. Да, от всички държавни и общински училища, защото това са виновниците и подстрекателите на бунта. И така той се озовава в Търново, където пък Отов Гореше, неговият учител по рисуване, и в протоколите на архива в Търново
съм чела много интересно, когато му намаляват поведението с още други негови съученици. Защото в деня на Ботев, на 20 май, директор им разрешава след молебена на Марно поле учениците да отидат и да декламират Ботеви стихове, песни. Те обаче целият ден обикалят из Търново и рецитират навсякъде, и пеят, и хора. И в 12 часа през нощта пред къщата на Венета Ботева те рецитират и Христо Кутев рецитира "Жив е той, жив е". И тя ги приема в дома си. И това скандализирало гражданите на Търново и веднага им намаляват поведението. Възмутени как може цял ден и да гостуват на Венета Ботева през нощта чак. Интересни неща. Тази единствена всъщност посмъртна изложба след 1943 година в Краков, когато се показва всичко, тогава професор Куйо Куев, който е негов приятел като аспирант в Краков в 30-те години, а вече културна аташе, той прави всичко възможно и няколко години действат, за да дойде голямото дарение в България. Доста трудно идва, но са замесени. То в архивите се вижда и Васил Коларов от комитета, и от Червенков, Васил Коларов. Чавдар Кюранов вижда всичките писма, цялата преписка. И 50-та година идват тези картини, вече дарение в България, от която в Шипа има автопортрета, няколко други ценни неща, а другото Националната галерия ни го е предоставила, за да го виждат хората. Държат да имат така непосредствен достъп с изкуството. Благодаря ви. Нали ви казах, че е свежата памет? Така е. Благодаря на всички вас за това, че сте тук. Заповядайте, споделете нашия програм.